Брат, вчера се върна в затвора и бях един затворник, брат. Гошо прокачката ме викат. Вечно търси своя буку живота. Първата ми работа, брат, като се върнах в затвора, беше да се изхъпя. Намерих един шампон в банята и на него пише да заслужава бе. Естествено си измих само косата и до шампона гледам пастата за зъби. Веднага слетях за малко от съседната килия. Толкова беше свикнал, че почна да си готва паста за зъби. Обживай. И хареса ли ми новата снимка във Фейсбук? Да, толкова сме хариши на цена лайк бутона 2 пъти. Кофтините! Извинявай, имаш ли лънч? Да, имам. Не е пали това. Ко се поздравяш ти, ма? Той ще ми се слага. Че Васко, пътиза беше по-спо. Дърпай. Аз така бангия. Като не съм виждал. Напресваш някой да вика. Напресваш не мога да синът се извиня. Айде. С нощи събуждам се около. Оглеждам се и те ги познавам. Бен Бордан Сен Коркма. Имам приятел фризор. С рода тениска. Той е гей. Имам приятел, който сутринта рано реже с стилката. И той вече е педарас. Брато, смисъл армата, защото съм чупя фара. Абе, готин да ми кажеш къде е вход Г. Ти май търсиш вход Х. Излизай, педал! На то ако му набие нищо от газа, не знам какво ще излезе. И мале, копричници направо не съм върху себе си. Извинявай, коте, може ли за малко? Извинявай, нещо да почепе. Ми хубаво. Семки? Ми хубаво. Извинявай, местна ли? Ми не, двуместна съм. Идеално. Чувствам, че сме от една порода. Какво имаш преди? Ти си курва, аз курвар. Абе, буклук. Не съм жена приятеля ми. Колко да приятели, такива курви като вас, знаеш колко съм въпрощал. Пачунга. Дигни си Джани, къде се влази по земята. Искаш да си Жора? Няма къде да си Жора, защото нямаш фанелката на Жора. Тук биш, там биш. Ския. Важното е да си готви.